които пък ни напомнят, че във вчерашния ден опашки от автомобили се извиха пред бензиностанциите заради слухове за рязко покачване на цените и евентуално дефицит на горива. Репортерска проверка сега на Емил Митев. Какво се случва рано тази сутрин на една от столичните бензиностанции? Емо, разкажи ни. Здравейте, добро утро и на нашите зрители. Честит празник също и от мен. За жалост започваме и празника с новината от вчера и всъщност за тази истерия, за която каза и ти, Злати. Нарочно правим живото включване от същата бензиностанция, в която направихме това и снощи, защото тук сега е коренно различна разликата. Виждате, има точно 3 автомобила на колонките. Не беше така вчера. Опашката стигаше почти до нас, където се намираме ние в момента. Имаше коли и на пътното платно, именно заради тези слухове, за които каза ти, за подскъпване на горивата. Виждате какви са и цените и сега. Ето сега за най-масовия бензин 9.5, оператора може да ви покаже, 2,78, а за дизела е 2,82. За да бъде и по-лесно и за хората, също може да използвате услугите на различни сайтове, в които може да сравнявате тези цени. Виждате, ето това са осреднени цени в момента, които има на нашите родни бензиностанции. 2,68 е тук цената на А95. Разбира се, пак казвам, това е осреднена цена. Най-хубаво е да дойдете и да си проверите на самите табели какво пише. Иначе, може би тази истерия, за която говорим, тръгна и от Фейсбук, и от социалните мрежи вчера. Именно ето заради тази снимка. Това е една от малките бензиностанции, които наистина реалните цени бяха доста много по-високи, отколкото са на по-голямата част от бензиностанциите. Виждате А95, там вчера беше 3,15, а пък по А100 3,30, което е много сериозна разлика, може би около 50 стотинки от тази, която видяхме преди малко. Иначе в социалните мрежи също се виждат и хората и пресненията на хората в какво се изразяват. Ето виждате, в тези хора са решили всъщност да напълнят бензин в туби пластмасови. Това не знам къде се допуска, защото по принцип закон това няма как това нещо да се случи, но по по-малките населени места виждате, че се получава. Ето тук има бидони с зеле. В смисъл не с зелен, но бидони за зеле, всъщност, които се използват за наливане на гориво в тази ситуация. Ето, виждате, това е цистерна за сурово мляко, също е използвана за да се налее гориво в нея, в някои от другите населени места. Това още е една цистерна, която също е използвана, за да може вътре да се налее някакъв вид гориво. Пак казваме, съвсем спокойно може да си сравните цените и в сайтовете. Иначе от асоциацията, която се занимава с горивата, увериха, че недостиг на горива няма, така че неоснователна, поне според тях, тази истерия. Ние продължаваме с нашата проверка и по-късно в предаването, така че ще се включим и от други бензиностанции, за да видим всъщност дали ще се образуват и днес опашки. За сега такива няма опаче. Това е тук. Ема, благодарим ти. Проверки не само на теб. Дания Танасова очакваме по-късно също и с представители на търговците, малките и средни търговци на горива. Дали има и спекула в целият този сюжет, който проследихме. Нека само да напомним, че закона повелява, че водачите са длъжни да зареждат гориво в управляваните от тях превозни средства, само на бензиностанции, които разполагат с резервуари, които са, забележете, трайно прикрепени към техните автомобили и превозни средства. Всичко останало, туби, бидони, които видяхме, е забранено от закона. И сега е любопитен въпрос, дали ще тръгнат и проверки на снимките и видеоклиповете, които ви показахме. На 3 март тази сутрин продължава с още една проверка, дали днес има истерия и презапасяване с горива след вчерашния слух, който тръгна, който беше тотално опроверган от министър-председателя в официалния му Facebook профил. Дания Танасова сега с представители на търговците на горива, малките и средните бензиностанции. Дани, добро утро, честит празник. Разкажи ни каква е ситуацията в района на Сливен. Добро утро и честит празник. Ситуацията тук е спокойна. Ето виждате, на тези колонки се продава природен газ. Няма хора. Не така обаче е било вчера. Пропан бутан, извинявайте. Не така обаче е било вчера, когато е имало доста хора. Здравейте, господин Лазаров, Дойчин Лазаров, който е собственик на обекта на Дилгаз, да. Кажете ми каква е ситуацията от вчера, защото снощи разбрах, че и в късния следобед имало доста хора тук. Хора има, но горива има. Снабдяването е ритмично. За сега нямаме проблеми с доставките, но конъюнктурата на пазара е такава, че никой не може да даде прогноза. И то не е поради нашата причина, на международния пазар е така. Цените как се промени от вчера цената? Сега, мисля, 1,53, ще помоля оператора да покажа. Сега цената се промени от вчера, понеже доставката дойде малко по-скъпа. Как? Колко беше вчера? Днес се виждаме каква. Вчера беше доставната цена, разликата въобще 7 стотинки на литър.
за няколко часа. Доставката е нова. Новата доставка е с по-висока цена, затова и ние дигаме малко цената. Днес ще имате ли доставка пак или утре? Еми, за сега сме дали заявка, няма проблем да ни доставят, но какво ще стане, никой не може да го прогнозира, най-малко пък аз. А знаете ли на каква цена ще бъде доставката? Еми, не мога да зная, защото всяка доставка е различна. Ако може да бъде надолу, ще бъде добре. Хората, които идват тук, тези, които вчера бяха, казахте, че са били доста повече хората, какво питат? Притеснени ли са? Има ли някаква паника сред хората? Ми не, паника няма сред хората. Идват, зареждат си, но понеже виждат, че малко е напрегнато навънка, напрегнат се и другите градове, те започнаха да зареждат малко повече, но сега е спокойно. Какви количества обикновено зареждат и какви сега? Има ли тенденция хората да се презапасяват? Еми, специално за пропан-бутана, тенденцията е така, че малко повечко взеха да зареждат. Зареждат колите догоре. Извинявам се, със сравнение с другите дни. Но паника няма, горива има, снабдяването е ритмично. А между другото ще добавя, че по бензиностанциите също нямаше опашки там, откъдето минахме. Кажете ми за тези доставки. Всъщност много е важно да има регулярни доставки. Има ли там някакъв проблем? Сега усещате ли вече от някакви колебания в доставките? Какво ви казват хората, които идват? Доставчиците? Да, доставчиците. Значи ние работим с няколко доставчика, на които си даваме заявките. За сега ги изпълняват, ритмично идват, но следва... Имат ли притеснения и те? Ами за сега нямат притеснения, но какво ще стане утре, в други ден, аз не мога да го прогнозирам, пък не знам някой дали може. Как ще се отрази на пазара според вас тази неизвестност, тези колебания, това по-високо търсене, което отчитате? Ами как ще се... На пазара как ще бъде? Да, на пазара, на самото предлагане как ще се отрази? Ами на самото предлагане ще се отрази, когато имаме доставки, доставки са регулярни и цените за сега са ритмични, те са еднакви. Разликата е с няколко стотинки нагоре. Но как ще бъде утре в други ден, аз не мога да го прогнозирам. Вие като собственик на този обект, някакви притеснения имате ли за вашия бизнес, за това, което ще се случва, защото вие сте всички ангажирани, цялото семейство тук. Еми да, ако няма горива, ако няма доставки, ако се случи нещо на международните пазари, които също са колебливи. То ще бъде валидно за всички, колеги, за всички нас. Като няма горива, няма да можем да работим. Като не можем да работим, няма да можем да се плащаме. А ние сме семейен бизнес, ние работим, тъй като нещата са много трудни, още повече ковида много ни сри на бизнеса. И се надявам нещата да бъдат по-спокойни, но дано да бъде така. Добре, днес готови ли сте на финал, да кажем, готови ли сте, ако дойдат повече хора, наистина имате ли достатъчно тук пропан? Да, имаме горива, можем да посрещнем. И дали сме заявка, предполагам, че ще ни заредят, така че сега няма място за паника. Благодаря ви много. Това е ситуацията към момента. Спокойно е, няма място за паника. Още веднъж да кажа, че по бензиностанциите в Сливен, по които минахме, докато идваме насам, също нямаше хора. Ни благодарим ти. Малко по-късно трябва да кажем, преди 8 часа Димитър Димитров, ректорът на най-големия икономически университет, също ще бъде в нашото студио. Ще го попитам дали това може да бъде заплаха за нашата национална сигурност. Той е експерт по национална сигурност. Дали в момента се създават изкуствени така, инструменти, с които по някакъв начин да се дигат цените. Както отново нека да повторя. Кирил Петков написа в своя Facebook профил: без никаква причина в момента се всява паника за горивата. Танкер разтовари днес, чакат се още два за разтоварване в Лукойл. Гориво има и няма никакъв шанс да спре или да свърши. А сега Райна Зайкова с още информация по темата. Тя е в Стара Загора, пак с представител на търговците. Добро утро, колеги, от Стара Загора. До кога ще продължат да се вдигат цените и на спекула ли се дължи всичкото това повишаване по бензиностанциите, което наблюдаваме от вчера около 17.30? Отговор на този въпрос очаквам от Живодар Терзиев, председател на Българската петролна и газова асоциация. Добро утро. Добро утро и честит празник на вашите зрители. Честит празник. Тази сутрин, идвайки насам от Пловдив към Стара Загора, дори видяхме на бензиностанции психологическата бариера от над 3 лева. Дигната 3.30 на место. Считам, че това е по-скоро изключение. Аз също обиколих в района. Бих казал, че цените са устойчиво под 3 лева на основните вириги наши членове. В същото време, да, дълги години сме питали защо цените са еднакви по бензиностанциите. Сега възниква въпроса защо пък има места, където е по-високо или по-ниско. Считам, че плурализма в цените е нещо нормално. И сега е момента нашите клиенти да си оценят своите доставчици, избраната от тях верига, за да преценят
това, което се случи във вчерашния ден, нормално ли е, не. Аз считам, че причини сериозни за цени над 3 лева и днес, още по-малко вчера, няма. Да, в следващите дни сигурно това ще се случи, защото и днес международните цени наистина са ужасни. В същото време пазарът не е подготвен за тези цени. Аз считам, че ако ние сме на нива над 3 лева, това е пагубно за нашия бизнес. Да, седмица, две, може би месец, но не и повече. И пак да кажа, складовете са пълни, днеска ги отваряме по извънредни ситуации. За нас е празничен ден и нашите работници и служители почиват по програма. В по-големите складове ще отворят, ще експедираме гориво. В предходния ден, в между 18 и 23 часа, продадохме толкова гориво, колкото продаваме за цяла седмица. И това доведе до някои логистични проблеми. В края на краищата в момента момчетата зареждат бензиностанциите, но пък обектите днес, пак повтарям, в Стара Загора са на цени под 3 лева. Всеки, който желае, добре дошъл. Обръщам се към вашите зрители просто да си посрещнат празника, да се усмихват и да си пожелаем едни по-добри дни в следващите дни. Предвид факта, че се води война вече 8-ми ден, очаквате ли да има някакви затруднения? Казахте, има горива, складовете са пълни, но въпреки това? Никакви затруднения не очаквам в следващите дни, дори в следващите седмици. Ако има такива, те ще са логистични, пак казвам, на места, където се продава за няколко часа в пъти повече, свързано е с доставки, автотранспорт, водачи. С нощи пак ще призная, че имаше обекти, които ограничиха, не по-скоро спряха да продават горива, по простата причина, че между 10 и 12 часа е забранено в повечето места и доставка на опасни продукти в тъмната част на деня. Но днеска считам, че посрещаме адекватно празника. Добре, благодаря ви. Горива има достатъчно, така че съветът на Българската петролна и газова асоциация е да не се презапасяваме. Райна, благодаря ти. И нещо много важно. Чух, че в момента няма никакво основание цените да надхвърлят 3 лева, казват представители на бранша, така че имайте го предвид, когато днес ще тръгнете да зареждате.